едно дълго очаквано събитие за квартал Рилци. Започнахме работа по въпросното събитие, именно подарахме вече официално заявление към ПУДУС. Конкретизирам заявление към ПУДУС за канализация на квартал Рилци и предстои подаване на подобно заявление към Министерството на регионалното развитие и благоустройството за водопровод. Тема, която дълго време се дискутира, по която дълго време се търси решение. Надявам се с общи усилия на екипа да сме го намерили това решение. Разбира се, така разговори с живущите от квартал Рилци. Този проект реализирам в следващите, може би, година-две. Очакваме, ако ПУДУС към МОСВ, говоря за канализацията, поиска допълнителна информация в следващите дни и седмици, съответно ние да им я предоставим. В тази връзка в събота от 19 часа имаше събрание на квартал Рилци, на което аз присъствах. Първо искам да благодаря на всички хора, които живеят в него район, че присъстваха. И второ, доста надълго, може би близо 3 часа и малко, дискутирахме всичките така наболели проблеми, които квартал Рилци имат. Знаете, там бях поел ангажимента и всъщност го изпълнихме за може би не и реставрация, правилната дума, изцяло нова детска площадка в читалището. Те са доволни от този факт, че сме си спазили обещанието. Там също така и заедно с архитект Коларов почистихме една част от канализацията миналата година и в същото време изградихме една задна отсечка, да го наречем, един път, който е по карта, но не беше по никакъв начин обозначен. Ние го, всъщност го... Улица, да. Път и го обособихме с фрезован материал. Така че хората малко или много там са доволни от тези неща, но разбира се искат допълнителни нови обещания, които ние трябва да изпълним. Поели сме ангажимента, че за всяко ново нещо и промени, които можем да направим, ще ги направим заедно. Така че те очакват и развитието на проекта за водопровод и канализация. Разбираме, че за жителите на квартал Рилци това е едно много добро начинание. Надявате се да се случи, предполагам. Да, разбира се. Желанието на доста хора беше да вече напираше да се случи някаква промяна. Казахме си, стига сме си говорили, срещаме се на улицата, един с един, всеки се оплаква от нещо си. Трябва да се съберем в определен ден и всички тия наболели проблеми да се изкажат, нали, да се обсъдят по някакъв начин и да се започне да се действа. Лека, стъпка по стъпка започват да се случват нещата, да започват да се случват по-точно нещата, по някакъв начин. 1500 души е доста сериозно население, разбираме, че има и доста млади хора, но въпреки това на срещата с кмета не е имало много хора по предварителна информация. Ами, да ви кажа, нашите прогнози бяха за още по-малка посещаемост, но се зарадвахме като видяхме повече хора, но можеше и още. Очаквахме да много млади хора да присъстват, защото те са доста голям процент от населението и наистина детската градина в момента е доста наболяла въпроса, нали, с нея какво ще се случи, за улиците също, нали, както и канализацията. Доста са нещата, които искахме от всеки да си каже, нали, какъв му е най-тежкият проблем и
да ги обсъдим нещата, да се отиде, да се говори. Той си каза, господин кмета, че трябва да има контакт, трябва да сме задружни. Това е нещото, което трябва да се случва за напред. И вие като наследник на господин Ташев продължавате да изпълнявате функцията и на кметски наместник? Да, за съжаление или да кажа, но аз го приемам като човешка гледна точка и като жител, нали, на квартала, че трябва да сме дейни, ние трябва до някъде да си вземем в ръце нещата и да действаме. Искаме ви паци и се надяваме в много кратки срокове да се решат проблемите на квартал Рилци и да се почувствате като и ние абсолютно пълноправни граждани на Добрич. Дано, дай Боже, не знам дали ще решим всички проблеми, но поне до някъде да видим крачка, макар и да мръднем от сегашното състояние, за нас ще бъде някакво постижение. Мисля, че започват да се случват нещата лека по лека. Към настоящия момент наистина в Рилци няма изградена канализация. Вие знаете, че жителите, които по последни данни са 1519, все още към днешна дата ползват септични поливни изгребни ями. Целта на нашия екип е наистина да успеем да се обърнем към тези хора с реални наши действия управленски и затова побързахме да подадем нашето проектно предложение да е едно от първите до това предприятие за управление на дейностите по опазване на околната среда. Това е всъщност ПУДУС към Министерство на околната среда и водите, за да поискаме да не бъде отпусната безвъзмезна финансова помощ. Целият проект е твърде голям. Той е на стойност 19 милиона 19 милиона 71 626 лева, но към настоящия момент и ще бъде така изработван на етапи, на 6 етапа. Това, с което кандидатстваме към момента, е първият етап и всъщност той обхваща изграждане на канализация, която е 2,73 км, тласкател, 1 км 77 квадратни метра и един брой канално-помпена станция. Стойността на този етап на проекта, с който ние кандидатстваме, е 2 984 612 000 лева. А от тук насетне предстоят още така комуникации с управляващия орган, допълване на документация, ако е необходимо, но така или иначе сме твърдо решили да финализираме този проект и наистина да бъдем в едно работещо звено на кметски екип, който ще допринесе до изграждане на канализация, която е толкова необходима за жителите на Рилци.